Хората искат нещо качествено, което да знаят, че е само от мляко направено. И цената скочи, може би, от последното вдигане. Първоначално беше много висока амплитуда, 5-6 лева. След това вече се задържа и след това скочи още 1 лев. Мисля, че няма да има повече вдигане, но в нашия магазин може да намерите кашкавал от 20 лева до 32-3. Александър е управител на магазин за месо и млечни продукти в столицата, където кашкавалът е най-скъп според последните данни. За цената на кашкавала много важно е каква е неговата масленост, това на първо място, и на второ колко време е отлежал. Колкото повече отлежава, колко по-голяма масленост има, толкова повече пари плащаме за него. Според нея, цените на млечните продукти варират в зависимост от региона на производството и от дистрибуцията. Цената варира може би едни 15%, като изхождам от това, че в град Асеновград и в град Пловдив, както знаеш, работиме с малки мандри, там самата доставка ми идва много по-ниска като цена. Хората нямат дистрибуция до София, следователно трябва да наемат дистрибутор, на който трябва да се плати цена, и оттам още изхождайки първоначално цената е много по-висока. На второ място, разбира се, найма. В Асеновград ползваме общински имот, който е 400 лева, в Пловдив 950-980 и в София ми е 2400 лева. Нали, тук огромна разлика. Данък смет, данъците като цяло, Асеновград, Пловдив, София, София разбира се най-скъпо, и не на последно място заплатите на хората. За да разберем какво слагаме на масата, е важно винаги да четем етикета. Като прочетете отзад на опаковката, трябва да пише единствено и само мляко, да няма ета, да няма консерванти, да има само една закваска, защото това е абсолютно достатъчно. И самият вкус, дали е по-твърд, дали е по-мек, това идва вече от самото зреене на кашкавала, така че да не съдат по това. Също да не съдат и по цвят, защото различните породи, животни, различното им хранене води до различна масля, но следователно различен цвят. В Благоевград, където цените на кашкавала са едни от най-низките, магазините въртят и доста промоции на млечни продукти. В момента имаме на промоция кашкавала ръчен от 23,55 на 18,90. Имаме пак селски тост кашкавал, който също е на промоция. Качеството е хубаво, екстра. В Добрич търговци твърдят, че им се предлага евтин кашкавал, но направен от сухо мляко, и отказва ли за продажба.